Нищо във Вселената не се губи. Материята се трансформира в енергия. Енергията пък от своя страна се преобразува в материя. Нашите мисли са енергийни заряди, които изчакват удобен момент, за да се проявят в нашия живот. И така, каквито са преобладаващите ни мисли, такава ще бъде и нашата реалност. Древните мъдреци са го знаели това, а науката днес го потвърждава. Днес ще се запознаем с силата на мислите и как да ги използваме, за да създадем по-красива и по-благополучна реалност. Преди да продължим, ще се радвам, ако се абонирате за канала. Така ми помагате и ме мотивирате да правя още подобни видеа. На всеки се е случило да мисли за стар познат и не след дълго той вземе, че му се обади или случайно го засече някъде. Или пък сме решили да си купим нещо и започват да ни излизат постоянно реклами за него. Това е прост пример от ежедневието ни, как чрез мислите си привличаме онова, върху което се фокусираме. В енергийно отношение това е съвсем понятна концепция, тъй като мислите са реална сила, логично е да привличат и създават съответните ситуации и обстоятелства в живота ни. Но не трябва да забравяме, че мислите имат силата да творят както добро, така и зло. Тоест, ако вярваме и мислим, че светът е жесток и несправедлив, или че пък хората са използвачи и ги мразим, постоянно ще срещаме обстоятелства и такива хора, които да потвърдят това наше вярване. Или пък ако вярваме, че животът е хубав и мислим по-положително за хората, реалността ни ще бъде много по-красива и перспективна и ще срещаме повече добри хора. Нашите мисли са отговорни почти за всичко в нашия живот. Те привличат хора, привличат обстоятелства. Всичко, което ни се случва, ние по някакъв начин сме го привлякли към себе си. Знайки, че са наблюдавани, хората започват да се държат по-различно, отколкото обикновено. Същото се случва и с електроните. Този ефект е добре познат в квантовата механика. В зависимост от присъствието или отсъствието на наблюдателя, електроните се държат по два начина, или като частици, или като вълни. Най-известният пример е експеримента с двата процепа на Томас Янг. Експериментът накратко е следният. Ако няма наблюдател, тогава електроните, преминавайки през процепите, се държат като вълни, но когато се появи наблюдател и се опитва да определи през кой от процепите са преминали електроните, те започват да се държат като частици. Въпросът как един електрон разбира, че е наблюдаван и защо променя поведението си, остава загадка за науката, но е факт, че наблюдателят чрез мислите си въздейства на материята. Древните мъдреци, като Буда, не са били физици, но отлично са знаели за силата на мисълта и че тя има силата да въздейства на материята. Затова и цялото учение на будизма е, че човек трябва максимално да изкорени от себе си негативните вярвания и разрушителните си мисли. Ще дам за пример още един експеримент, който някои от вас знаят, но все пак трябва да го споменем. Става дума за експериментът, в който в продължение на 30 дни се говори на 3 буркана пълни с ориз. Идеята на експеримента е да видим как нашите положителни или отрицателни думи и мисли променят структурата на водата и как това ни влияе. Бурканите с ориз са разделени и на единият се говори положително с любов и обич, вторият се обижда и ругае, както когато сме ядосани на някого, а към третият се проявява безразличие. Резултатът след 30 дни е впечатляващ. Оризът, на който се говори с любов, е със същата бистра вода, както преди месец, без да се развали и дори е започнал да озрява. Оризът, на който се е говорило с омраза, се е развалил и хванал мухъл, а пък към този, към който се отнасяли с безразличие, е бил нещо средно между двете. Този експеримент е идеалният пример как се проявява мисълта в живота ни, когато мислим положително, негативно или не може да контролираме мислите си и те преобладават в нас. И въпреки, че този експеримент е повече за силата на думите и на емоциите, го дадох за пример, защото когато контролираме мислите си, съзнателно ще владеем и всичко останало. Тялото ни също е слуга на ума и мислите ни. Под влиянието на негативни и мрачни мисли, тялото ни се разрушава и разболява, а под влиянието на положителни мисли, то ще бъде по-красиво и по-здраво. Когато вярваме, че тялото ни е податливо на болести, е по-голям шансът да боледуваме по-често, защото чрез мислите си ние ги привличаме към себе си. Чрез страха си също привличаме. Ако постоянно се страхуваме от някоя определена болест, е по-голям шансът да ни застигне, защото постоянно подхранваме притеснението си чрез силата на мислите. За пример може да дадем пандемията от преди 2-3 години, в която хората, които се страхуваха от вируса, го хванаха по-бързо от другите и боледуваха по-продължително от хората, на които не ги беше страх и не им пукаше толкова. Когато пък вярваме и мислим, че имаме здраво тяло, тялото ни няма да боледува така, както тялото на човек, който постоянно мисли отрицателно. Аз лично познавам хора, които са дълги години болни и постоянно се оплакват, ходят на доктори, но без резултат. Ами няма как и да има резултат, защото дори да лекуват тялото си, те си остават болни в мислите си.
Защото мислят постоянно негативно, търсят съжаление и вярват, че съдбата и живота са против тях и не осъзнават, че всъщност състоянието им е резултат от техните вярвания и мисли. Защото мислите, които преобладават в нас, се превръщат в наша реалност. Ние оформяме своите обстоятелства в живота си чрез мислите си. Затова и хората може да живеят на едно и също място, но когато мислят по различен начин, са буквално в два различни свята. Ще дам още един пример, като рискувам да се повтарям, но съществените работи трябва да бъдат повтаряни, защото повторението е майка на знанието. Когато сме болни и отиваме на доктор, но вярваме, че те са измамници и че само се интересуват как да ни вземат парите без да ни помогнат, естествено по-голям е шансът да попаднем на такива доктори. Когато пък вярваме, че въпреки всичко хората са добри вътрешно, ще срещаме повече добри хора, които ще са готови да ни помогнат. Ако променим възгледите и мислите си за хората и света, ще видим как хората и света ни отвръщат по същия начин. Същото нещо важи и за парите. Човек, който мисли негативно за парите и вярва, че те са зло, естествено такъв човек няма как да има пари, защото чрез мислите и вярванията си той ги отблъсква от себе си. Всичко, което днес притежаваме – машини, жилища, дрехи, дори и този телефон или компютър, през който гледате видеото, първоначално са били мисъл, която след това е приведена в действие и застинала в твърда материя. Всичко света, което е създадено от човека, без нито едно изключение, първоначално е било нечия творческа мисъл. Мисълта е първопричината на всяко битие и произход на всяка реалност. Всичко, което има място в живота ни, е предизвикано от нашите мисли, желания, страхове, според закона за резонанса, защото подобното винаги привлича подобно. Тогава възниква въпросът, ако ние сме причинителите на сегашните си житейски условия, за неприятните, както и за приятните, как да преоформим нашето бъдеще? Със съзнателно манифестиране. Съзнателно, защото при повечето хора сегашните условия на живот са плод на тяхната несъзнателност. Но при манифестирането решаващият момент е вярата, т.е. трябва да сме убедени, че ще постигнем това, за което желаем и мислим. Всяко съмнение е пагубно за нас. Същото и с плацебо ефекта, където на тежко болни пациенти им се дава най-обикновено хапче за глава, но им се казва, че то е революционно и ще им помогне за болестта и те наистина започват да имат подобрения. Или пък на напълно здрави хора започне да им се втълпява и повтаря, че са болни, те наистина започват да имат някакви симптоми и се разболяват. Това е просто поредният пример как мислите и вярванията ни въздействат на тялото и реалността ни. В всеизвестната "Не пипай тази книга" авторът Ян Ван Хелзинг също дава няколко примера за силата на мисълта и вярата. Той пише за известен германски хипнотерапевт, който на един от своите семинари върнал мъж с голям диоптер в детството му. Човекът бил поставен да легне, свалил си очилата и затворил очи. Хипнотизаторът го върнал в детството му, както когато самият той казал още не нося очила. Мъжът променил начинът си на говорене и внезапно заговорил като малко дете, спомнил си за играчките си като малък, някои случки от детството си и така нататък. След това терапевтът му е дал книга и го помолил да прочете пасаж от нея под хипноза, докато е без очилата си. Мъжът започнал да чете без да бърка, както когато бил малък. След като прочел откъсът до край, хипнотизаторът го върна в настоящето, накарал го да се изправи и да прочете същият пасаж още веднъж, но този път мъжът казал, че нищо не виждал и помолил за очилата си. Зрителите били изумени, току-що били получили доказателство, че лошото зрение на мъжа не се корени в очите му, а че е свързано с гледната му точка, вярванията и мислите му. Дължи се на мнението на модела, през който гледа на света, на начина, по който вижда себе си в света. С отворено, искрено, неограничено сърце и със светогледа на дете, той можа да види редовете, въпреки че гледаше със същите очи. Но възрастният мъж, белязан от много събития, конфликти и разочарования, съответно ограничено светогледа си, не успя. А ето и още един пример от автора. В час по трудово обучение малко момиченце си било отрязало част от пръста. След като било в болница и няколко дена след това отново се върнало на училище, учителката тръпнала малката на страна и си поговорила с нея, но доверително. Тя обяснила на момичето, че пръста й отново ще порасне, но ако не каже на абсолютно никого. Учителката й казала, че това ще бъде нейната малка тайна и трябвало да не я издава. Какво се случило ли? В течение на времето пръстът на момиченцето израснал отново. Но защо учителката е поискала от момичето да не казва на никого? Защото реакцията на другите относно убеждението на момиченцето, че пръстът й ще порасне отново, щеше да й повлия отрицателно. Възрастните или другите деца вероятно щяха да й докажат, че пръстите не могат да израснат отново и вероятно момиченцето повече нямаше да вярва в това. Обърнете специално внимание на това, което споменахме сега. То е съществена част от днешната тема, а именно, че не трябва да позволяваме на чуждите вярвания и предразсъдъци да ни влияят. Тоест, когато някой ограничен светогледа си и вярва, че нещо е невъзможно, не забравяйте, че той говори за себе си, а не за нас и не трябва да позволяваме да прехвърля неговите убеждения и върху нас.
Непоколебимата вяра е предпоставка за успех, трябва да го знаем. Всяко раздвоение има унищожителни последици. Между другото, за силата на убежденията и как да отстраним старите негативни вярвания и да ги заменим с нови, силно ви препоръчвам книгата на Джон Кехол "Подсъзнанието може всичко". И сега, след като разгледахме толкова примери и факти за силата на мисълта, знаете ли кое е най-хубавото в цялото това нещо с мислите? Че те са изцяло в наша власт. Точно така, нашите мисли са породени от самите нас, а не от обстоятелствата или от други хора, и само ние може да упражняваме контрол върху тях. И чрез усилие на волята си, ние може да избираме мислите си. Напълно разбирам, че ако сме свикнали да мислим по един начин, не е възможно веднага да се превключим и да започнем да мислим по друг. Но както всичко в живота става с търпение и постоянство, както тялото с времето чрез упражнение се развива и подобрява, така може и мислите си да подобряваме с времето. В началото може дори на сила да го правим, но с времето ще се превърне в навик и ще бъде много по-лесно да контролираме мислите си. Всяка мисъл, която породим в ума си и подхранваме редовно, се превръща в наша реалност. Вярванията и мислите, които възвеличаваме в ума и сърцето си, ето това ще станем, с това ще изградим бъдещето и живота си. Затова нека контролираме мислите си към по-положително, за да създадем по-качествен начин на живот. За силата на мисълта се говори във всяка една религия, във всяко едно учение и във всяка една философска школа. Това е било едно от тайните знания на миналото, което се е криело за обикновените хора, а днес ние имаме достъп до него. Но както за това, така и за всичко, което ще качвам за бъдеще в този канал, не го говоря, защото съм го прочел някъде и ми звучи добре. Аз съм го изпитвал върху себе си, наблюдавал съм го в живота и на другите хора и съм се убедил, че е истина. Със силата на мисълта аз съм променял своята реалност неведнъж. Успях да преборя хронично заболяване още от детството ми и много други положителни промени в живота си. За това говоря толкова смело в клипът, защото съм убеден, че 90% от проблемите на хората и заболяванията им са всъщност отражение на мислите и подсъзнанието им, което с малко усилия може да променят, но те не го осъзнават. Благодаря ви, че останахте до край. Ако ви харесва това, което правя, ще се радвам, ако се абонирате за канала и харесате видеото. Надявам се да имам време и да правя по-често клипове за в бъдеще. Клипове, както казах и преди, в които ще ви запознавам с нови интересни неща от живота, които ще ви бъдат от полза. Благодаря ви отново. Бъдете здрави и до нови срещи!